Здравейте, хора! Днеска ще ви кажа една новина. Значи, нали качих едно видео, където абонирайте се, харесайте и ще направя интересно видео. Просто не събрах достатъчно абонати. Не точно, не искам. Просто трябваше да повече абонати да се абонират. Сега няма да направя такова интересно видео, просто да. Искате ли да ви покажа морето? На море съм. Добре, и сега. Ето го морето, много е красиво. И така малко. Да, много е красиво, нали? Пишете в коментар. Ой, аз съм си заключила коментарите. Добре. Чао! Бай-бай!